Не ми се обяснява. Аз ще обясня. Значи, първо не е тая, а е тази, малко уважение. Значи, едното е коси от това с ризата, с полата е Мая. Мая е много яка. И да, значи, първо намазаха му, да, това на фашинг. Да, може да кажеш защо това го значи, направиха. защото тя Мая... Не, значи ние първо се бяхме скарали, да, сори. И трябваше да си го върнем някак. И тя се съгласи на този фашинг да направим като кифла и да облечем с курвенски дрехи. А те дрехи са от една гери от американския колеж. И да, те се облече като курва и те трябваше да ми направи нещо кратно. И тя реши да спре неинтересно и да ми... Какво? Да, нищо. Може ти да довършиш тук. Да, значи и нали, тя в принцип се облича доста baggy clothes. И да, и сега като трябваше да облечеме така, и тя искаше да си го върне на Симеон, защото нали на фашинга всеки трябва да облече някакси. Аз бях готик метал принцес. Това бях много яка. Добре, както иде. И нали, само Симеон не беше направен на нещо, посът ми сърчи, и нали, само Симеон не беше направен на нещо, и решиха, че трябва да му го върнат доста гадно. Нали, както всички знаят, косата на Симеон е най-следното нещо за него. Тя е безценна. Да, тя е безценна. Но каза, че ако трябва да избира между нас с Деси и косата, ще избере нас. Това е хубаво. Но защото знае, че няма да се налага да избирам. Да. Нищо И важно. това е само за пред нас. Но, добре. Важното е, че го казвам, нали? Да. Да, и те решиха, че трябва да го върнат гадно и бяха взели такъв гел за коса и му цялата коса му мазаха. Да, беше отвратително. Аз исках да му реже косата, обаче те казаха, че е прекалено. Ще се му убия, ако Да. Вече няма да е Мони Бибър. Да, както впрочем имейла му е Moни.Bieber. Да, заради кой ли? Добре, не беше нарочно, просто беше яко. Да. Няма така, значи, така просто няма да го забравиш, запомня се лесно. Да, имейла не точно определя идентичността. Да, добре, сега става доста дълго клипче и да, това е. Да, чао!